колко е дълъг този преход, който и въобще това е прехода е 2 дни и какво е разстоянието? Прехода Мургаш. Тръгваме в 1 часа от тук. Имаме около 30 км, 25-30 км по черни пътища нагоре горски. Надяваме се да стигнем вечерта. Ще видим колко ще събереме горе. Вие също ще видите. След което ще продължим за село Ябланица и след това пак в гората до Бухово или до Кремиковци. Ще видим точно как. Преходът ще бъде около 80-100 км. Кое ви накара всъщност да дойдете и да се включите в това нещо? Ами приключението. Откъдето търсенето на нещо интересно много. До сега наяздили по един, по 2 часа, по 3 часа, така в позната обстановка. Тази е напълно непозната. Хората, които си стоят в къщи, гледат телевизия, кажете им какво губят, че не се включват в подобно нещо? Ами общо взето от момента на качването на коня до момента на слизането от него, след като е свършил приключението, абсолютно всичкото това го губят. Всичките тия приключения, които може би ще се случат, и работата с животното, и усещането за вятъра, за природата, за слънцето, за това как можеш или не можеш да се справиш с всичко това. Вие сте дама, за първи път участвате в подобно нещо. Как се чувствате след този преход? Прекрасно преживяване и пълна душа. С емоция, с адреналин, с красота, с природа, с всичко, с светлина, с слънце. Това е много по-силно от страха, а от това да преодолееш умората. Така че веднъж направиш ли го оттам насетне, няма спиране. Определено сме. Това, което казах и долу, когато тръгвахме, идеята беше да се случи, да се докажат хората, както и конете. Това е едно предизвикателство за тях и за животните, дали ще издържат. Издържаха го, всичко е нормално, конете са в добро здраве, не са претоварени повече отколкото е необходимо. От 25-30 км са минали днеска. Ездата мина без сериозни инциденти. Надяваме се прехода да продължи в същата посока и да нямаме сериозни проблеми. Да се върнем живи и здрави, конете да са нормални, спокойни, odpoчинали, доколкото могат и така.